чуват такива неща. От любопитство сега идвам да проверя. Добър вечер, съседката идва за сол. Съседа пред мене стои полугол. Ако влезна, какво ще получа, не знам. От любопитство сега идвам да проверя. Защо отваряш ми сега? Защо съм любопитна? Аз влезна ли сега? Штракне ли ключа? Казвай си молитвата. Алармата изключена и може всичко да пипаш. Съседката е влюбена. Кажи ми как ме предпочиташ. Алармата изключена и може всичко да пипаш. Съседката е влюбена. Кажи ми как ме предпочиташ. Добър вечер, да питам, какво има тук? Идват много жени